какво сахар отбираш ли в днешното челендж видео? Днес ще му използвам само оръжията, които намеря от новите бънкър чесове, които баяха в сезон 6. И ако трябва да съм честен, това беше един от най-досадните челенджи, които съм правил до сега, защото ако не знаете, има много малко от тия чесове на мапа и са много разпръснати. Така че в повечето игри успях да намеря само един или два честа. Плюс това някои от тия чесове са заровени под земята и се спамват всяка игра на различно място, така че това го направи още по-трудно. И плюс това, както знаете, няма 100% спаунерит на честове, така че в повечето игри, там където трябваше да има чест, всъщност го нямаше. Така че да, но мисля, че се получи доста интересно. Отнеме бая време това видео, но все пак се надявам да ви хареса. Ако ви хареса, може да поне лайк. Нека се опитаме да направим 1700 лайка на това видео. Също ако си нови, може да се абонирате за канала, така не спускате новите видеа, които качвам. И също може да използвате код COKIMO1 в item shop на Fortnite. Така помагате директно на мен и канала ми. И така цяло това е. Сега приятно гледане. Добре хора, вече сме в първата игра и ще отидем ето тук. Доколко знам, там би трябвало да има чест и също би трябвало да има чест в Steam. Така че имаме два честа един от друг, което е доста хубаво. Всъщност аз до мен имам мап, който гледам, на който е показано къде са тези честове. И ако трябва да съм честен, локациите ми са на много разпръснати места, така че в игра ще имам късмет, ако успея да намеря най-много 3 или 4. Но какво такова, също има шанс и да не са спауни, което е още по-гадно, както в момента. В момента не се е спаунал. Или пък. Не, напротив, ето го. Да, това ли? Да, добре. Значи някои от чесовите са заровени. Този беше един от тях. И получихме скар, което е доста добре. Сега отивам към другия, който е някъде тук в Steam. Видях, че има и човек, така че може би ще трябва да се сбим с него. Аз нямам никакъв материал, така че да пофармя малко. Доколкото знам, трябва да е в една от тия постройки. Нека видим. Тук ли? Не, няма го. Трябва да ето тук. Обаче го няма. Ах, това е гадно. Не започваме много добре. Изобщо не го видях. Умри, let's go! Само семка, бейби, айде. Сега обаче ще отидем до тая къща, защото би трябвало и там да има чест. Моля те, кажи ми, че се е спаунал. Мисля, че не се е спаунал. Не. Добре, това е много зле. Ще имам за сега само емка. По пътя ми може би ще има още един чест, който мога евентуално да взема, но малко вероятно. Айде, лека нощ. Къп си ти, бе, мале, той ми изкара къла. Моя човек, имаш помпа, ма няка. Просто някак. Някак само са скарнали от close range. Но както и да е, ще пробваме отново. Тая игра, не съм сигурен къде ще отидем. Ако трябва да съм честен, игрите ми до сега са били доста unlucky. Играх игри, които няма видите във видео, защото просто не намирах или никакви честове, или умирах просто, защото нямах никакви оръжия. Тъй, че ще бъде труден челендж, това ми е ясно, но целта е да пробваме и да видим. И евентуално да направим победа. Така, ще пробваме тук, тук някъде би трябвало да има чест, който е заровен и аз не виждам никъде да има място къде да купая. Добре, отиваме към ето този, тук трябва да има чест. Така че стискаме палци, че там ще има. Може би ще е по-добра идея да скачам на честове, които не са заровени под земята. Тогава има доста по-голям шанс да го намеря. Може би ще е по-добра стратегия. Има го, найс, окей. Значи поне сме до някъде спасени. Ето го. Какво имаме? Скар. Добре, не е толкова зле. Надявах се на помпа, ама кара също работи. Какъв си цю е? Някакъв бот е, смисъл авка. А, нулък и за него. Тъпото нещо е, че ако нямам помпа, не мога да се сбия с хората. Смисъл не, че не мога, ама нали шанса да ги убия е малък. Нали отблизко естествено. Опа, малко това в гръб го убих, ма не ме интересува. Кила си е кил, братле. Така, нека видим спаунат ли е честа. Отворене, не! Не, мечтици ми заминаха. Умри, просто лека нощ. Не,
Не бе, мале, това изобщо не го видях как ми влезе в бокса. Бойс, това ще бъде трудно. Какъв си ти, бе, бате? Просто умри, просто умри. Мале. Ке, мисля, че живея. Аха, да. То бунак ма чака отгоре на хълма, братле. Добре, хора, в тази игра ще отидем на ето тази локация. До сега, като ленвам там, до някъде ми върви. Така че мисля, че това ще не е стратегията да ленем тук, по-да отидем към стими и към брига. Ако трябва да съм честен, вече това ми е сигурно 20-та игра и вече съм малко отчаян. Добре, тук често се е спаунал и не дава скар като първо оръжие. Има макс шут точно от първата къща, което е найс. Помпа, моля. Let's go, златен пъмп ли, бе, братле? Айде. Ще махнем тия минута за медкит, защото просто съм далече и той медкит ще ми трябва най-вероятно. Даже няма хода до този чест, където е тук на пясъка. Шанса с спауния малък, така или иначе вече съм ходил няколко пъти и само веднъж се спаунвал. Така че няма смисъл да си губя времето там. Но златен пъмп и скар, братле. Това е най-доброто комбо като цяло, което може ни даде. Нали, златен скар е нали, по-добро малко, ама... Често казвам съм забелявал, че повече дава златни попи, отколкото златни скарове. Окей, да се изстреляме с това и да потеглим към зоната. Окей, вече сме малко по-близко, на половината път сме. Така, тук чуем да се бил в Colossal Crops. Това горкия нямаше нищо. Ага, виждам ги къде са. Тук малко third party инах, ама вече не ме интересува човек. Толкова много игри изиграх, за да се опитам да направя победа, че просто ако трябва, ще съм най-мръсно third party за да спечеля, просто вече не ми пука. Честно казано, бях на път да се откажа да правя този чалендж, обаче тук в Покемон канала, докато направим победа, не се отказваме, така че може да ми отнеме много време, може да ми отнеме 40-50 игри, не ме интересува колко ще, ама ще направим победа. Хайде, лека нощ. Let's go. А. Как ме хитна за толкова много? Ме аз хитнах за много. Моля. Хайде. Let's go. Тук искам да слезна обаче, че сме много нависоко. Това беше доста найс. Не знам с кой ма хитна, наби ми добър демидж обаче. Май беше с праймал шотган, ако не се лъжа. Едно в едно. Let's go! Най-накрая! Нямах никакъв материал накрая, бойс! Let's go! Най-накрая направихме победа! Само с оръжие от новите честове. Това беше един от най-трудни чалънджи, които съм правил до сега, но се заслужаваше. Ако видеото ви е харесало, можете да поставите лайк, да се абонирате и да коментирате, я бях Покемон. И ще се видим в следващото видео, тъй че до тогава.